ако може сега да се обърнете към младото поколение предприемачи, какъв съвет ще му оставите? Ами аз постоянно го повтарям. Моят съвет е, че мечтите ви трябва да бъдат големи, колкото се може по-големи, колкото се може по-неприлични и да вярвате в тях и да си ги преследвате. Аз не веднъж съм казвал, че мечтите са нещото, което никой не може да ви вземе. То си е много лично. Никой не може да ви го открадне и само вие самите се ограничавате в главата си с това, което си мечтаете. Защото скоро имах разговор с приятел, който казва, моят психолог ме пита каква ми е мечтата и аз му казах и той каза, това е много малка мечта. В смисъл, мечтай за нещо много това е нещо, което е абсолютно постижимо. И аз много смешна история имам от днес и сега ще ви я разкажа. Някой ми беше казал преди време за манифестирането, за някакво новолуние, за това да пишеш на един лист неща, които искаш да се случат. И аз не знам, не мога да кажа, че не вярвам, обаче реших да го направя. Не мога да кажа, че вярвам, нали? Просто реших да го направя. Написах един лист и трябваше да го скрия някъде в къщи. И аз го скрих. Днеска случайно го намерих. И най-странното е, че в този лист бях написал 10 неща, от които към днешна дата за много кратък срок 7 са се случили. Тоест, две думи, нали, аз съм си мечтал на този лист и реално се усмихнах сутринта, като попаднах на листчето, пак го върнах на скришното място, направих се, че не съм го видял, но мимоходом, минавайки през списъка, се оказа, че 6-7 от нещата, които съм си записал там като мечти, те вече са станали, явно не са били чак толкова големи. Благодаря много за отделеното време, ценни съвети.